Здравейте, приятели! Отново аз съм Криплей и както виждате, това е F14 и да знам, аз съм най-голямото прасе на света и си изтрих кариер мода с Валенсия. Затова искам да ви предоставя една новина, че сега си наблязал 5 отбора от различни лиги и ви можете да изберете един от тях. Едва ще изберете, защото аз имам много малко абонати. Така, първият отбор е от италианската лига, това е Авелино, нали? Да, Авелино, от италианска лига 2. Много ме е този отбор, за него имам българин и така нататък. Следващият е... Там ще е Норвегия, и аз не знам. Следващият отбор е ООД, който също е доста добър отбор. Той ме кефи. Следващия е от Република Ирландия. Се казва, само да го намерим, Дейр Сити. Той е готин отбор, надявам се. Ако го изберете, да стигнем някъде с него. Следващия отбор е от Испания, отново в Б група. Само да го намерим. Барселона, Дърбара. Ето го. Реал Джаен, нали тъй? Реал Джаен, дами господа. Надявам се, да го изберете, защото той готин накрая. Накрая, господа, накрая мега готиният отбор. Само да го намеря. Англия, първа дивизия и това е отбора на Брентфорд, чиличките на прякор. Да, това бяха отборите, ще напиша долу в описанието на клипа. Да, аз съм пълна свиня. Не знам. Сигурно на следващия клип ще играя някакво мачле хубаво с някакви отбори. Да, Борусия Дортмунд срещу някакви мангали. И да, за това беше край на епизода. Абонирайте се да използвате в клипа и да не забравяйте да изберете някакъв отбор, аз се радвам с който да бъда. Няма да взимам само, например, ако съм от Ирландия, само ирландци, няма да стане така. Ще имам англичани, испанци и други овци и дърбара. Да, това беше мен и скоро.